Това са захранващите кабели за запалката, като сивият е плюс, а черният е минус. Червеният кабел ACC от Parktronica свързвам за сивият кабел, а към черният кабел свързвам минус от Parktronica. Първият черен кабел е минус, маса. Вторият черен кабел се свързва към спирачните светлини. Жълтият кабел се свързва към задните светлини, светлината за заден ход, и червеният кабел е ACC, положително захранване за Parktronica. Пример на кръстихме я Шери. После Айди стана Шеридан. После от Шеридан Данче, от Данче Йорданки и всяко едно от имената, което и кажа, си го знае. Вие колко котки имате? Ами, по принцип преди баба ми имаше 9-10. Сега вече е една. Защото тя е на 80 и кусур години. Как се представяте за 10? Добре. Чай бе, ти дърво, да го... така. Криво. Сега като даме сега, виж? То са като отпуснеш съединителя го прави, виж? Криво. Толкова. И сега отпреде ще дам, тук. Да. Чакай. Тъй ще стане. Ма то пак с този кол няма мога да го оцеля. Къде го. Защото трябва да е то също Parktronica колчето. Да. Е много добър пример просто. Готови сме. И сега спира.